Днес ще извървим нашите 10 000 крачки в Симитлийското село Градево и по-точно в храм Свети Илия. Черквата се намира в центъра на селото в махала Реката, а строежът и приключва в края на 1847 година. Градево се намира на 10 км от град Симитли. Сглушено между Рила и Пирин, селото възниква като колибарско селище и за първи път се споменава в османски документи от 1576 година. В него има два храма, но единият, Свети Никола, е трудно достъпен, а другият, Свети Илия, се намира на метри от главния път между Симитли и Банско. Той е построен благодарение на усилията на местните жители. Църквата е по своя план е трикорабна псевдобазилика. Като влезе в нея, отвънка се вижда една доста изразена апсида. В източната част има две врати, централната, която е от запад, и една странична, която е от юг. Като влезем вътре в интериора, няколко колони, тя е разделена на корабите, като средния кораб, който се намираме в момента, е по-висок от страничните кораби. На страничните кораби, които са по-ниски, там в горната част са оформени и прозорци, за да може да влиза светлина по време на службите, които се провеждат. През годините по изографисването на храма са работили 4 зографи, които са успели да оформят цялостна декорация, характерна за възрожденската традиция. Украсата обикновено започва непосредствено след построяването на храма, защото за да може да съществува един храм и в него да се извършват литургии, трябва да има иконостас. Иконостаса, който имаме, не е от големите иконостаси, двуредов е, иначе обикновено иконостасите през възрожденската епоха са триредни, на три реда, или фактически няма един цял ред, който са с празничните икони. Има ред, цокален ред, след това има царски икони, които са 8 големи икони, след това има апостолски ред. И което е много, много характерно за тази църква, това са венчилките. Венчилката, която е в централната част и в двата странични кораба, също имаме изработени кръстове, което не навсякъде го има. В храма са запазени 36 стенописа от края на 19 век, авторът им обаче е неизвестен. Прави впечатление, че северната страна, която имаме, най-долния ред, това е регистъра на правите светци, които имаме, това са представители на сръбската държава и църква. Много добре се вижда имената на княз Лазар, на Уруш, на Стефан Дечански, или това е част, може би, на хора, които са работили, са били свързани поне с Дебърската школа, за да изрисуват тези стенописи, или част от дарителите, които имаме, са дошли от тези региони, за да бъдат изписани. На южната част, трябва да кажем, най-близо до иконостаса, имаме разположени военни светци в цял раз. Така от другите сцени, които могат да се видят по това време, в горния регистър на северната стена се виждат двама конни представители, предполагам, че са Свети Георги и Свети Димитър, макар че голяма част от тях е унищожена, но Свети Димитър на бял кон и долу убива змея се вижда много добре. Иконостасът в храма не е направен изцяло от дърво, което показва, че хората в селището не са били достатъчно заможни, за да си позволят богата украса, каквато е дърворезбената. Когато говорим за иконостаса, определено трябва да кажем, че той спазва каноничната традиция
и е разделен на определените си части, които имаме с живопис. Най-долната част, която имаме, това са части от Стария Завет и обикновено там се представя именно сътворението или битие. Тук в 8 сцени са представено битие, което проследява именно живота на Адам и Ева от тяхното създаване. В западната част е издигнато женското отделение или така наречената импория. През Възраждането жените обикновено са влизали от друга врата, качвали са се горе и оттам са наблюдавали богослужението. В женското отделение се намира една ламя или змей, от устата на който излиза птица. Това е нещо, което е характерно само за тази църква. Аз не съм го виждала в друга църква в региона на Югозападна България. Най-близо до женското отделение на южната стена са запазени три сцени, които виждаме в два регистъра. В горния регистър е Тайната вечеря, която е много характерна с едно представени на изключително битовия начин на самата трапеза. Отдолу под тях се намират две сцени, които са известни. Това едната сцена е Порогание Христово, а другата сцена е Христос пред Каяфа, когато започва именно неговото съдене. Изключително характерни са сцените и в лотарната апсида. Това са преди всичко Богородица Шерчая Небес, която е представена в медальон с два ангела, които имаме около нея. Колоните също са много добре украсени с растителна украса. По тях виждате растителен орнамент с цветя по тях, който създава също така една много солидна жизненост на всичко. Горе колоните са съединени с арки, като те също в бяло и в синьо са решени. Таваните, които имаме, те са дървени, касетирани се. Във всяка касета има звезда на симфон, което се опитва да покаже нощното небе, така да кажем, или там, където се намира Бог, защото ние сме тук, земната част е тук, а горе е Божията част, която имаме. Така, в центъра се намира и стенопис с представяне на Христос Съдържител. Храмът Свети Илия в село Градево, обявен за паметник на културата, е един от най-старите в община Симитли.